Хора, аз съм Съпърчо и това е 11-ти епизод на NBA 2K18 кариерата. И както виждате, срещу Торано Раптърс ще играме. Е тези. Готови ли сте за екшен? Да започваме. Това за тапка. А така. Да, да се шеми, ще ги оправя. Ще му подавам за трите точки. Добре. Ае. Отиваме. Да ги разбиеме. И тук. Е, виеме днеска... Къде сме? При нас май сме си, да. Toyota център трябва да е това. О, да, бейби, добре дошли. Сега ще ги разбиеме те тук. Подай топка кошчето на хората. Бум! Добре. Почваме. Ще ни дадат и повече време. Ето ни възаграваме вече. Готови сме, почваме. Директно. Да ги размажаме и тея. Айде да биеме Raptors. Давай. Буквално последните епизоди размазваме отборите. Ембаха Муте ли е тука? Ама вие знаете ли какво става, когато Ембаха Муте е тука? Вие знаете ли какво става, като моят човек е тука? Ембаха Муте... Дай Ембаха Муте да им покажа как се прави. Ето така се прави. Айде. Ето го моят човек. Ето веднага трите точки. Аз сега ще си го намирам него. Опа, извиняй, без да искам. И веднага, асистенция и отнемане. Веднага, едва съм дошъл. Добре, добре. Баха му, тайде, приготвяй се за позиция. Отивай си на позицията. Гордън, Гордън, дай да го намеря, мой човек. Ето го, той пак е свободен, Баха му. Оп, обаче този път пропуска. Добре. Ей, Гордън. Ето го, Баха му. Ама пак пропуска нещо. Взимате му я топката. А така. Баха му те. Мой човек, давай. Ти само си намери позициката. Айде, Баха му те, ти си. Това влиза, ето. Още една асистенция и три точки за моят човек. Опа! А така, Rockets Ball! О, Баха му те, давай! Я, Гордън. О, Гордън, добре, пасто асист. Много мога да си коменирам с Баха му те направо. Съм на брутални стопич. Какво? Е, да, са за Шеми. Е, той е тука, бе. Ама той има и Баха му те. И Баха му те е тука. О, и Шеми е тука, Баха му те. Суперско, суперско.
Е, сега ще го търсиме. Чак, чак, чак. Дай пак тука. Дай пак тука. Охо, Гордън. О, Гордън. Искаме Бахамута да се открива да му подавам. Той знае, че ще му подавам. Райт. То Райт направо ще го изпапкам. Да, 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 да. Да, да. Уелсет. Гордън. Супер. Супер, продължавайте така. Оп, това ме мина. Райт. Райт. Аре бе, Райт. Да Роза нищо няма направиш. А, добре. Сега успя. Аз искам да си намеря... Не. О, Уелсетсо. Що така правиш сега? Добре. Добре, добре, добре. Айде пак пас то асист. Направо игра много добре. Тайм-аут ще им дадат. Ми трябва да им дадат, да ние вече с 20 точки ги воиме почти. Но мен малко ще ми посмеят да отпочина така. Като гледам пак воиме с 15 точки. Добре, аз имам А минус даже ми оценката. Аз си намирам хората, на които да си подавам праси асистенциките и си нямам проблеми. И така лесни победки. Браво. Е, сега ако ми подадеш Еволът. О, какъв под... Какво подаване към Уелсетът? Я ние да пробваме малко. Добре, не се получи. Обаче там има някой, който да го направи. Оп. Лаури. Сега някаква звезда тук. Оп. Да, да. Е, добре, добре. Добре, добре. А, Ембахамут. Ембахамут, знаеш какво да правиш. Ей, Ариза! Ариза! А така. Оп, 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 оп. О, за Шами, погледнете го. О, ето каква асистенция. Естествено, аз подавам толкова хубаво. Толкова хубаво ги подавам аз. Аз забелязвам, че вече мога и да пробивам доста по-лесно. Ариза! Ариза! Дай тук. О, така. Оп, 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 оп. Дай пак. Е, го шемката, бе. О, Риза, айде. Ето, пак го открих. Като тръгнах да влизам. Нали? Бати, тук му направиха 50 скрина на топич. Давай ми. Айде аз да. Айде малко аз. Еха. Смятай как, щом ги пропускам аз те. Не, ние те ги унищожаваме просто. Hard work indeed. And we're not talking just any hard work.
Добре. 27 точки преднина. Глухите. Пак ли Райт? Ей, Райт. Ей, Райт. Как минавам през топката? Направо не знам. Ето, тук е същата работа. Иха, добро кошче, браво. Нямаме, кой може стреля от 3? Никой не може стреля от 3. Само Гордънчо. Добре, сега ще го... Гордънчо, дай бе, сега ще ги оправим. А, така. Като гледам си, пробивам как си искам аз. Браво бе, Дерозан. Браво бе, но тук няма никой да стреля от трите точки. Освен мен, естествено. Оп, оп. Добре, и Тъкър е тук. Айде на Тъкър мога. Дай бе, дай бе. Ага ти се прой. Да. Не си близко до истината. Добре, водиме с доста, смисъл ние направо. Ме ми стана жал за тези хора. Какво става сега тук? Една минутка. Ох, боже, те защо не са вкарали нищо? Ама чакай бе, аз тоя ли паза? Е, добре бе, късно е вече. Оу. Еми, виждам, да. Дай. Ареде хора, не можем да вкараме просто, много сме криви. Адски крив е нашия човек. Ох. Тъкър. Айде. Най-после. Аз обичаме така проблеми да продам на някой да стреля за трито. Ама сега вече искам и малко точки. Няма, ние ги унищожихме те. Поне вкарах някакви точки, е така колкото да се... По две точки. 4 асистенции. Не, ние ги смазахме те. Просто. Аз не знам. Това си е унижение. Да, но не. Бул е най-готиния. Браво, ще получиме повече време, няма страшно. Справяме се много добре. Много хубава победка и просто показваме на какво сме способни. Заслужаваме си ние. Аз мисля, че си заслужаваме. И още една брутална победа направо. Ние с 30-40 точки едва ли не ги водехме тея. В смисъл, това е нещо, което не виждаш всеки ден. Просто брутално. Ох, се трябва да чакаме да зареди.
Стига бе да не побягваш заради. Окей. Окей. Да видим. Айде да правим една тренировка. Да видим дали имаме и нещо отборно. Добре, влизаме в Team Practice Facility. Бахамута направо е чудовище. Просто... Какви тройки бележи този човек. Уелс също много добре ги прави. Просто намирам абсолютно всеки. Ама аз не мога вкарам. Фо тренирам, фо си избере да нещо. Е така по едничко. Айде мидрейндж. Трябва да тренираме мидрейндж. Защото ни е много важно. Тройки ясно, че няма стреляне. Аз не знам, що го избрах. Това аз мисля, че... Опа! Е, гледайте, аз съм адски крив. Ай, тук беше добре. О, това беше перфектно, даш. И тук е перфектно. Пак перфект. Стига, бе, какво ми ста? Направо съм огън. Бум! Не мога спра. Не мога се спра. Не мога се спра, какво ми ста? Само на перфектно! Сякаш го сванах, ОМГ. Погледнете. Звяр, звяр, звяр! Направо как... Ей, Джеймс Харден. Нали? Направо... Направо ги смазвам тук. Ето, отборно. Как си знаех? Една ни вика нашия човек. Е, да, нормално. Добре. Айде, трене. Какво? Бе, първо ще са те, али? Окей, първо ще са те. Е, бати, колко... Аз съм също Джеймс Харден, бе. Как трябва да го държа с този пич? Не, не. Никакъв шанс. Ние сме. Айде, Риза. Ние сме. Аз съм станал по-добър като цял моят герой. Е станал доста по-добър. В смисъл мога си правя какво си искам буквално. Само си разигравам. Ето, мой да пробия. Ама не мога вкарам, ама сме много криви, това е като цяло. Имаме скорост, имаме всичко. Е, Джеймс Харден, направо си прави какво си иска този човек. Ама никой не подава така като мен, аз подавам перфектно. Ара, Николи не мога му спре забивката на тоя. Аз съм най-отборният играч тук. Колко асистенции, какво правя аз. Ох, Джеймс Харден направо. Не, той е много бърз, погледнете го. Е така, като го видите, какво прави. Аз как трябва да го спирам то? С какво го спирам то? С какво ми обясни? Гледате. Той си прави какво си иска, той човек. Ох! Е, това ако не беше хубав пробив. Абе, изчезай, бе.
Пичара, бе, колко хубаво ти подадох. Ай, сега Джеймс Харден, па ще ги напръска там. Ох. Няма... Обаче тук беше... Ох, я чакай, я чакай, я чакай. Риза, какво подаване? Давай аз затръгвам. Оп, оп. Те там са най-слаби обаче, черните. Не мога нищо да направят голките. А те биха май. Да. А, стига, бе. Та много дълга тренировка, бе. Много... Те обаче отборните много дълго време ни отнемат. И затова клиповете ни се проточат. Едно в едно ли трябва игра са? Ето ти едно в едно. Оп, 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 шеми, шеми. Фо става шеми? Фо става шеми? Фо става шеми? Ох, извиняй, тъкър. Що ме блъскаш така, тъкър? Опа, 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 тъкър. Леко тъкър. Много ли съм добър тъкър? Много съм добър тъкър. Много съм добър. Знам, че съм много добър. Ама не мога вкарам кошове. Пас, нека съм си добър. Оп. Абе, изчезай, бе. А, така. Оп, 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 оп. Направо тук. Ей, не ста. Бум. Кош. Няма не кош. Айде да почваме следващата игра, хора. Да видим сега също кой ще е. Клипът ще е сигурно към 40 минути, както се оформят нещата. За момента. Аз тук съм си пуснал, по принцип си пускам таймера на телефона, за да гледам колко време снимам. За да преценявам, ако има нещо. Иначе всичко е точно. Оф, това зареждане направо мога да убия. Добре. Воу. Какво му стана то? Също ги играме. Phoenix Suns. Какво му стана то? It's the 2K Sports pregame show. Айде. Hello, basketball fans. I'm Ernie Johnson, welcoming you to 2K Sports. I'm here with Kenny the Jet Smith and Shaquille O'Neal. Tonight, it'll be the Phoenix Suns going up against the Houston Rockets. And for Houston, they've built up quite a head of steam here early in the season. Tonight, mm-hmm. We'll see if they can maintain the success they've had leading into this game. Because they've been a scary opponent for any... Кепа, ние сме направо брутални, естествено. Естествено, че сме скери опонент. А, благодаря. Благодаря за the welcoming. О, да. Ето го асистентът. О, колко асистенции искам да направя. Искам да правя по 20 асистенции. Право. Всичките са по 3 точки, е така 50 точки е само в моя асистенция. Какво правя? Ара към игрището, бе, хора. Дай те ги размазваме, те. Ще има ли нещо? Тук ще има нещо и гледа Бубо нещо откача там. Бубо, какво става? Хой го питай толкова му става. Бубо, какво правиш, бе? А, той йога е правил, а?
И някакъв изстрел ни показва. А сега сме при тях вече. При The Suns. Сега ще ги оправим те. Те, какви са те? Слънчогледите са това. Слънчицата са това. Слънчогледите. Некви такива. Аре, почвам. Охо. Охо. О, какво ще ни като? Да. Ай, е вот. Трябва му уважение. Ама ще ви разбиеме. Да знаете. Просто си знаете. Нека, ама ние планираме да ви правим унищожение, приятели. Какво? Ама той ме пусна и много рано. Охо, о. Чакай, сега ще направя първата точица, бе. Сега ще видя на кой да подам. Аз съм с Джеймс Харден все пак. О, как го изварих то. Ааа, видяхте ли как попусах? Това беше ужасно. Къде е Мбахамут? Е, те сега ще вкарат първи вече. Ето. Добре. Оп. Какво правиш, бе? Къде са моите хора? Кои сте? Его бъкър. С това лафихме, така ли? И бра. Три точки вкара. Те нещо ни поведох. Нещо от момента, в момента не сме добре разположени. Окей, дай да намирам са Ариза. Айде, Ариза. А, така. Добре. Сега ще го търса Ариза някак. О, това трябваше го отнема. Его пак това букър. Добре! Ние сме. Охо, Джеймс Харден. Джеймс Харден вкарва тройка. Добре, успяхме веднага да върнеме точките. Не, няма да вкарва то. Охо. О, как го пропусна това. Е, пич, ако ми подадеш. Някой да застана. 3 поинт спад. Нещо. Някой. Фупрайте всички вътре. О, влизам вътре. Аре, бе! Нищо не мога вкараме. И даже бача от селекшън ми даде. Ужас. Излагаме се просто. Просто се излагаме. Охо, айде. Джеймс Харден, виждам те, какво подаване. Добре. Харесва ми така. Как се справяме с теб, пичо? Охо. Чакай, бе. Чакай аз да... Е, фаули ми даде, бе. Добре, втората половина ми дадоха фляза. Добре. Някой тук от моите хора.
Пак ли са същите идиоти, бе? С кой сега ще си правя комбинациите? Давай, давай, давай. Оп, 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 оп. Ариза трябва повече. Давай. Ето го, Ариза. Ох, за малко да му отнемат. Чакай, бе. Тука ми е подава шатка. Ариза, виждам те, Ариза. Ариза, трябва ми я върнеш. Джеймс Харден. Джеймс Харден. Ох, ох, за мал. Добре. Let's go, Suns. Къде са моите хора, бе, Бахамут, Уелс? Трябва да подам на някой за трите точки. Не. Е, прохс. Дай ми я, дай ми я, дай ми я. Оп, оп, оп. Ариза, дай, дай, дай. Абе, къв скрин, бе. Аре, я стреляй. Браво, най-после. Най-после, Ариза. Толкова опити. Обаче нещо не се открива, Ариза. Не като Бахамут или като Елс. Ой! А така... Е, гледайте сега какво става. Кой да подам? Кой да подам? Ариза! Ех, Ариза, повече... А, добре. Така може. Така може. Айде. Айде. Добре. Прощавам ти. Оп. Let's go, Suns. Let's go, Rockets. Само Хюстън Рокетс е. Браво, бе, Лоренчо. Браво. Браво, бе, Судор. Оп, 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 оп. Ау. О, о, Джеймс Харден нещо е свободен. Я. О, Андерсън. Аспа. То. Тук направо ги правя. Той Андерсън, аз верно, той верно, че стреляше от трите точки. Може се... Оф, извинявай. Е, така се отнема топка, между другото. Е, сега се малко пак ще ви покажа как се прави. Е, тук всички бяхме готови да го изядеме това. Добре, свърши втората половина. И сега контролираме нещата. Чувам нещо приятно такова. Добре. Е, хилиме се, бе, нещо ни е яко тук, я гледай. Що се хилиме като лигофрени, бе? Моите хора тук не са, Уелсът го виждам. От това там е Бахамут. О, гледайте сега какво става, приятелчета. Ето я двамата ги чакам. Ага, никакъв шанс. Даже вкара и N1. Сега пак ще си правя пробиват вътре и... О, топа пропуск. Опа, Уелсец! Е, това е асистенция. Его с Уелсец. Оп. Добре. О, никакъв шанс. О, Дениелс. Дениелс. О, какво подаване. Ох.
Wells. Wells. Wells on fire. Wells е звърче днес. Ох, извиняй. Моля те. Аре де! Айде! Да, да, ама що ми даде фаул, не знам. Ето даже ми вика, че съм блокирал добре, не мога разбера. А след като кой? А така! Айде в последните секунди. Добре, спяхме вкарал някаква точка тук в... Сега би трябва да сме четвърта половина. Окей. Okay. О, виждаме Мбаха Муте. Виждаме и Уелсецът. Нали знаете какво означава това? Нали знаете какво означава това? Че някой от тези пичове трябва да се освободи, ама веднага. Ама не така човек, какво прави са това? Чакай. Айде, Уелсец, ти си. А, Уелсец. Уелсец. Аре. Е, що подадох? Е, хубаво, айде, пак. Асистенцик. Ах. Ах, Уелсец. Уелсецът много прибързва. Мбаха мутото просто най-много се на кеф. Ооо, айде Гордън, запомни тази асистенцийка. Аз съм направо ужасен, всеки път отнемам ток. О, супер! А плюс. Еми, брутална победа, какво да кажа. Отново. Аз се справих добре пак. Пет асистенцики. Отнемания, всичко правих. Я гледай колко точки ми давах. Много ясно. Mm-hmm. Его бубо. А плюс. Да, ние ги убихме. Еми, вярно, ние трябва да ги унищожаваме така. Направо трябва да ги унищожаваме. Тренерът си е прав. Теп, не знам, просто това си беше пак направо от последните отбори ги караме самия си говорят. Аз ако бях на техно място направо, не знам, ще си вкарам сам кош, колко да имам някакъв кош. Как мога водиш някой отбор с 40 точки, това в NBA направо си е. Ето даже на нашия герой му стана гадно, че ги разбиеме толкова брутално.
Ако имате предвид, че по-предишния епизод ли беше, направихме също и с Лейкърс, след как ги водихме с 20-30 точки срещу Лейкърс. А те отбори да не говорим, ние те отбори ги хапваме за закуска вече. В началото само ни затрудняха тези слънчица, после вече стана... След като влязох, вече нещата потръгнаха лека по лека. И ето ни и нас. Аз викам малко да подсилиме. Пак ли срещу Мемфис, бе? Пак ли трябва да ги пребиеме те? Добре, айде да подсилиме нещо. Тук много добре знаете, че всичко изравнявам аз. А, така ли беше? Тук трябва да сме са. Тук лейъпс. Тук това на макс. Така мисля, че е добре. Окей. Айде, това го правиме. О, ние вече сме 65 овера. О, някакви баджове. Аха. При гейм ритуалс. Аха. Супер. Добре. Няма проблем. Добре, явиме. Е така, преди да приключим епизода, как са сега. Я да вижена. Тук сме първи. Ние сега пак ще играме срещу Мемфис. Ние те ги унищожаваме всеки път, като ги хванем. Тук Western Conference. Ние нещо сме първи. Power Rankings. Golden State, да. Golden State. Добре, добре. Добре, добре. Team stats. This is... О, вижте кой е първи. Ха-ха. Браво, браво. Обаче, вижте на 3 point. Е, да, Warriors заради Curry. То Curry ги бележи всички. Иначе, ние сме много добри от трите точки. Аз съм правил както асистирам. Добре, хора. Надявам се ви е харесал този епизод. А, чакайте. О, телефона нещо дръмна. Девин Букър. Сейм. Съжалявам, че те бих толкова, ама... Ми айде, супер, айде се виме. Ай, нюху, знам кой беше, бе. Брайан сега. Трябва да отиеме някъде. Ми добре, ще отидем, айде. Проем локална. Добре, айде. Това мисля, че се сещам кое беше. Е там това с онлайна. Някой ама го видим и тогава ще приключим епизода. Ето, че Брайанчо ни извънна за нещо. Ето, вижте как веднага... Трябва сме готови, да? Сега ще го направим. Епизода ще е дълъг, то е ясно, че ще е дълъг, ама някак. Отиваме веднага. Нямам какво се замислям. Е, това трябва да е Pro Walk-On. Е, това там, само направо където. Айде вече 65 overall. Готино е чувството. Надявам се да ставаме просто по-добри. Че иначе... Е, това трябва да е ето. Pro M Walk-On. Добре. Слизаме. Да видим какво става пък тук. CJ. Да, CJ. Да. Абе, какво ерн да 300? Must have not seen my last game, cause I earned it, baby. You know what I'm saying? What was it in college?
Nah, I'm talking about on the court. Summer League. When I played last week. Look, anyway, I'm on my Instagram. It's official DJ. Check it out. I'll follow all kids. What's my problem with that, babe? You got jokes, big man. Alright, I'll catch you on the court. Толкът го фана... Толкът го хвана... Много ни базика, ама... Ама нашия отбор маже всичко, бе. Включително и неговия. Или май 76-ър успяха ни бие. Тогава ни ще следващия път... Толкът ми падне, ще види какво мога. И какво ще го направя. Право ще го изям. Жив ще го изям. Айде да зарежда и да приключим епизода вече. Че наистина много проточих. Направо почти час. Добре. Така. Еми хора, надявам се ви харесва този епизод. Наистина брутални победи и се справихме адски добре. Сега знам, че не вкарам точки, ама пък доста добре играем. И така, това беше всичко от мен. Довиждане!